Това е 4-годишен проект, стартирал като ученическа благотворителна инициатива в конкурса Млад благотворител през 2021 година и претърпял сериозна трансформация и развитие. Равносметката за 2022 година. Закупене иновативен кошер, изглобен от ученици. Реализирано обучение по иновативно лечение на диабета. Каузата е излъчена в 100% будни по БНТ. Равносметката за 2023. Организиране първи благотворителен базар Мец Кауза. От събраните средства 1500 лева са дарени на болница за деца с диабет, а за стойността от 300 лева е закупен мини-хладилник за медицинския кабинет в училище. Равносметката за 2024 година. Организиране втори благотворителен базар Мец Кауза. Събраните средства от базара дарихме за рехабилитация и лечение на наша съученичка, пострадала по време на състезание по самбо. Мец Кауза печели 3 национални награди от Агент на промяната, Вестник Капитал и Министерството на младежта и спорта. Победител в тази категория пчелно училище Мец Кауза. Аплодисменти за тях! Какво предстои? Проектът Мец Кауза да се превърне в пчелно училище Мец Кауза. В пчелното училище учениците ще се запознаят с живота на пчелите, ще разберат значимостта на тяхното съществуване, ще открият тясната им взаимовръзка с хората, ще научат за проблемите с пчелите в глобален план, ще правят сувенири за медните базари и ще се забавляват. Разполагаме се сериозна част от бюджета за реализация, но ще са необходими още средства за развитие на проекта.